Шофьор на газова цистерна отправи скандални обвинения към полицията. Пред Дарик Радио шофьорът твърди, че е бит от полицаи, след като му отказал да му даде подкуп. Нещо повече, след побой служителят на реда сам си взел 60 лева от портфейла на потърпевшия. Свързахме се с шофьора, за да чуем неговата история. На 30 октомври сутринта на околовръстния път на Плевен полицаи спират цистерната, управлявана от Венцислав Стоянов. Казват му, че карал с превишена скорост. Той отрича. Защото викам, ето сега ще слагам шайбата от тахографа и ще ви покажа с каква скорост се движи. След малко викам, да сложи тук 50 лева в тая папка. Де-факто в моите документи, де-факто така да ги сложи. И вика, стай си за мен, да не ти губи времето и така нататък. Викам, как ще ви дам 50 лева с работа за 35 лева на ден. Шофьорът обяснил, че е родом от Плевен и има на кого да се оплачи за изнудването. Всъщност негов роднина работил в плевенската полиция. Униформеният решил, че го заплашват. Това той блъсна вратата. Вратата ме удари, излиза, лови ме и ме хвърля като, не знам какво, като чучело там се носим някакво. Падам в канавката, почва да ме души. Когато ме натискаше, ми казваше, тук мога да те застрелям, вика момче, и никой няма да разбере. След което неговия колега само чух, аз не го виждах, защото той е някъде зад гърба ми, му каза какво правиш, бе, и до там приключиха нещата. Аз стисках си портфела в ръцете. Наведе се, грабна ми портфела от ръцете и след което го намерих на колата отгоре, оставен на тяхната патрулната кола. Шофьорът твърди, че полицаите не само са го били, но са го и ограбили. Казва, че след като прибрал портфейла си, установил, че му липсват 3 банкноти по 20 лева. Понякога мислих дали не е по-добре да му дам 50 лева, отколкото се размина с побой и 60 лева да ми вземат. Щех да мина много по-леко. Свързахме се с началника на Първо РПУ в Плевен. Допускате ли, че ваши служители може да бият някой по пътя и да му вземат и парите? Според мен всичко е възможно. Това са живи хора, така че не мога да взема категорично становище преди да приключва проверката, която ще извършим ние. Ако се окаже, че това е било така, всъщност какви са последиците? Ще става на въпрос за евентуално извършено престъпление от служители на МВР при и по повод изпълнение на служебните задължения и материалите ще бъдат пратени на военна прокуратура. При мене или в ОДП Плевен не е постъпвал писмен сигнал, жалба, молба или нещо друго, дори и възражения по административно-наказателната преписка не са постъпвали, за да мога аз да започна някаква сериозна проверка. Шофьорът ще подаде жалба още утре. Казва, че досега не го е направил, защото си е търсил адвокат, а без него се страхувал да отиде в управлението. Няма да забравя до края на живота си освирепелата му физиономия. А от тук нататък, като ви спре полицай, всъщност какво ще ви минава? Значи дори се чудя дали трябва да изпирам или да се откажа от професията си. Толкова с години съм работил като шофьор. Значи такова чудо не съм видял. За BTV новините, Вяра Андреева.